Брат, предлагам ти да направим нов бизнес. Много тъжен хазарт. Тъжен хазарт. Какво е това? Ами, като хазарт. Ама плащаш всеки месец и ако катастрофира с колата или ти изгори къщата, ние ти връщаме парите. А ако нищо не стане? Тогава просто си плащаш. Чакай малко. Това е гениално. Трябва да му измислим име. Мисля да му казваме много гаден шанс. Или тъжен хазарт. Не. Кръстило нещо по-позитивно. Например, застраховка. О, да! Ще правим рекламите с много щастливи хора, кучета и животни. Ще трябва да го предлага на всички, нали? Не. Ако живееш до река или е нещо много рисково, ще плащаш толкова много, че да се откажеш. Гениално! Това вече е истински бизнес. До 2025 година ще е бизнес за трилиони. Само трябва да махнем думата тъжен. Тъжният хазарт. Застраховка.